Здравейте отново, скъпи приятели! Пак сме заедно с вашите въпроси. Отново извинение за това, че трябваше да прекъснем за известно време нашата рубрика, но много-много странични ангажименти имахме натрупани, които също трябваше да бъдат изпълнени след края на шампионата в формулата. Развръзката в него настъпи отдавна. Все пак има доста въпроси, които касаят и конкретни ситуации още от последните състезания и развитието на спорта по принцип. Един от такъв въпрос е на Атанас Казгурова, която се интересува защо не наказаха Алонсо след ситуацията в Абу-Даби при излизането от бокса. Аз пък си спомням позицията на Алонсо след надпреварата, който каза, че според него трябва да накажат Верн за това, което се случи на пистата тогава, защото по правилник пилотът е длъжен да остави достатъчно място на своят съперник, така че да има възможност да го изпревари. Мисля, че това вече е една по-далечна история. Няма необходимост да се спираме толкова подробно на всичко онова, което се случи тогава. Тъй или иначе, ситуацията беше много стресираща от гледна точка на огромната скорост, с която се развиха събитията, и за щастие всичко се размина без особени проблеми. Следващите въпроси, които така ми е задал Даниел Димов, отново са свързани с Алонсо, но вече от една друга перспектива. Ако Алонсо и Фетел си разменят болидите, как ще се случат нещата? Дали онова, което казва Льюис Хамилтън, е вярно, че Алонсо ще печели по-лесно, отколкото Фетел? Може ли да сравним доминацията на Фетел с онази на Шумахер от 2004 година, и ако така Алонсо спечели шампионат, не спечели шампионата или спечели шампионата през 2014, има и такъв, още един такъв въпрос, дали ще се откаже от Формула 1, как изобщо биха се развили събитията в тази перспектива. Първо, по така дълго и на широко коментираните теми за това какво би се случило, ако Алонсо и Фетел си разменят автомобилите или Хамилтън и Фетел си разменят автомобилите. Това са едни много любопитни, безкрайно продължаващи спорове, които лично според мен са много приятни, интересни и забавни, както щете ги наречете, но практически трудно някой би могъл да предвиди как точно ще се случват нещата, ако един или друг пилот седне в един друг автомобил, ако всички пилоти разполагат с един и същи автомобил. Аз пак се връщам на онези теми, които разглеждахме в писанието през последните месеци. Карането на Фетел в автомобила на Red Bull, хармонията, която има изградена между тях, доведе до това изключително впечатляващо представяне във втората половина на сезона. Не мисля, ще отново да преразказвам всички дребни детайли с работата на Фетел с гъста, с тренировките му в симулатора. Какво ли не видяхме, и нещо друго, което лично за мен беше много интересно във финалната част от шампионата. С този автомобил на Red Bull в определени участъци от пистите Марко Ебер се справяше също не по-малко впечатляващо. Великолепно бе, например, преминаването му през първия сектор в Штатите, там където са бързите завои, като Бекет чапал на Силвърстон. Фетел обаче губи в самата квалификация, ако се върнем към нея, в финалната част на обиколката, бавните завои, излизането от тях. Това са много тънки детайли, много финна работа с автомобила. Не знам, просто казвам, трудно ми е да си представя дали Алонсо по какъв начин би се представил той с този автомобил на Red Bull тази година във Формула 1. Що се отнася до доминацията на Фетел и сравнението с Шумахер, да, там приликите са много големи и като начин на работа на отбора, и като начин на работа на пилота, и като хармония между тях. Много така аналогии могат да бъдат направени в това отношение. Ако пак се върнем, нали, на темата за сравняването на пилотите, за това, което е казал Хамилтън, имаше една страхотно коментирана анкета, мисля, че беше в motorsport.com, един от така популярните сайтове, за това как
Пилотите в Формула 1 продължават да оценяват Алонсо и Фетел, как резултата е 6 на 2 примерно в полза на Алонсо, но как се повече пилоти от тези, които карат в момента във формулата, вече дават абсолютно равенство между тях като качества, като успехи, как дават част от състезателите и предимство за Фетел. Формула 1 с това е интересен спорт, че в нея спортистът, състезателя, не е индивидуалност. Той трябва да постига успех в хармония с цял отбор от инженери, с хиляди хора, които са в лабораториите. Колите се изграждат като живи организми около физиката, около психиката на състезателите. Тъй, че тези сравнения, и пак връщам се на основния въпрос за това, какво би станало, ако всички са с еднакви коли. Да, биха станали едни безкрайно интересни състезания, в които вероятно на различните писти, които също имат различен характер, има и такъв въпрос, след малко ще се спре на него, на различните писти би имало различен резултат. Много интересни са подобен тип сравнения и зимата е едно прекрасно време, в което можем да си говорим безкрайно много по тези теми, но никога няма да можем, вероятно, в така съзнателния си живот да видим някакво подобно състезание, в което водещите състезатели от Формула 1 да разполагат с една и съща техника и да наблюдаваме тяхното каране. Плюс това, една година тази техника може да пасва на един пилот, следващата година може да пасва на друг пилот. Аз си спомням началото на 80-те години, имаше едно наистина великолепно състезание, казваше се Pro Kart Racing. Рон Денис подготвяше автомобили на BMW M1 за водещите пилоти във формулата, и в неделя сутринта, преди самото състезание, всичките караха еднакви BMW-та и беше невероятно шоу. Хората гледаха с огромно удоволствие тези състезания, които тогава ги финансираше BMW. Но сега, предвид обвързаностите на състезателите с спонсорите, на отборите, подобно нещо вече няма как да се случи, но би било безкрайно любопитно. Така, следващите въпроси, на които трябва да се спра, ето един такъв въпрос, точно свързан с пистите. Той, доколкото виждам, е на, не знам кой е автора, Мирослав Петков, който се интересува от това какво би било съотношението на силите във Формула 1, ако състезанията се провеждаха не на съвременните тилкедроми, а на класическите трасета. И също така, да, връзката с PlayStation-а, с начина на каране на пилотите е много интересна. Много трудно отново е пак да се прогнозира как точно биха се развивали състезанията, дали ще има кой знае каква разлика. Съмнявам се, да, в някои отношения, видимо за много специалисти, автомобила на Red Bull и примерно Себастиан Фетел, пак се връщам на темата за различните типове завой, се представят много силно в бавните завои, в влизането в тях и излизането от въпросните криви. Това е голямата сила, но според мен всичко това е така, защото правейки анализ на броя завои, които има през годината на различните типове писти, на различните типове настилка и всичко останало, в Red Bull изграждат автомобила си през последните години, поставяйки в центъра на неговото техническо развитие именно преминаването на тези секции. Не знам дали си спомняте, преди няколко години, когато Force India имаха изключително силен автомобил на Spa и на Monza, на такъв тип писти, тогава те бяха много бързи, но губеха в бавните секции. Като цяло имаха блестящо представяне в някои състезания, не толкова добро в други състезания. Сега, анализирайки всички типове завой, събирайки в общи бази данни, в Red Bull са стигнали до извода, че колата им трябва да бъде точно толкова добра, точно на въпросните тилкедроми, на въпросните типове завои, работи се върху тях.
Естествено, отново пак се връщам на самото каране, на използването на техниката от страна на Фетел и в тази хармония е дошъл успеха. Дали това ще продължи през следващия сезон, трудно е да се каже, но ако типовете писти бяха други, вероятно Нюи и екипът му, както и Фетел, както и всички останали, щяха да постъпят в центъра на вниманието различен тип завой. Ако пистите бяха толкова различни, колкото са били в миналото, нали, Силверстон, коренно различни характеристики от Зандворд, примерно Нюрбургринг, Тарга Форио, на което също всичките са се състезавали с съвсем различен тип настилка, завой и всичко останало, тъй че да, ако се използват само класически писти, вероятно пак ще бъде направена някаква усреднена оценка, къде колата трябва да бъде най-силна и тя ще бъде подготвена. Следващия въпрос, по-скоро едно хубаво писмо от Николай Камбуров, е свързано с състезанието в Нью-Джерси, с това докъде върви подготовката, ще има ли там състезание и допълнителен въпрос, как от маркетингова гледна точка ще се получат нещата при положение, че Нью-Джерси е на прекрасно място в Нью-Йорк и ще има изключително много хора и още една така чисто техническа информация, как и кога би било възможно да се направи лазерното сканиране на трасето, за да се интегрира в симулаторите на отборите и да започнете своята подготовка за надпреварата. Онова, което знам като последна информация, е, че все още организаторите не са напълно готови с всичко необходимо за провеждането на Гран-при на Нью-Джерси до година, тъй че вероятно надпреварата няма да се случи през 2014-та. Така в обозримо бъдеще това може да стане през 2015 година. Естествено е, че парите, но не само парите са в центъра на вниманието. Има страшно много въпроси, които трябва да бъдат решени, да бъдат разгледани, за да се организира състезанието. Като надпревара, мисля, че тя ще има още по-голям успех, отколкото състезанието в Остин, където американската публика бе изключително активна и миналата, и тази година, макар че тази година вече имаше тук там празни трибуни, но самия Остин е място, в което живеят хора, обичащи Формула 1. Ако направят надпреварата в друга част на Съединените щати, вероятно тя няма да има същия успех. Нью-Йорк обаче е също такова място с изключително смесено население и смятам, че успеха е неминуем. Освен това, полетите от Европа до Нью-Йорк са изключително много, всевъзможни връзки, пистата ще е пълна. Стигането до Нью-Джерси от Нью-Йорк е лесно и просто няма никакъв проблем състезанието да има огромен успех. Но всичко трябва да се гарантира финансово. Таксите, които иска Бърни за провеждане на надпреварите, стават все по-големи и американците като добри бизнесмени и организатори искат първо да гарантират абсолютния успех на надпреварата и все пак да остане нещо за тях и тогава ще я направят. Що се отнася до сканирането на трасето, в момента в който то е абсолютно известно и ясно, отборите пращат своите емисари, които буквално взимат проби от асфалта, сканира се всичко, влага се в симулаторите и се прави една предварителна подготовка за състезанието, точно такава, каквато имаше в Сингапур. Аз изпомням нашия фотограф и приятел Чедзар Костов беше в Сингапур преди първото състезание, още пролета, наснима за нашето списание всички завои, начина по който ще се преминава през тях. Същото правяха голяма част от екипите. Изпратих още март-април месец, когато календара вече напълно беше изяснен, когато температурите бяха сравнително приемливи за някакъв предварителен анализ. Всичко бе готово и след това вече допълнителните елементи, които се нанасят по пистата, се нанасят и върху симулаторите. В момента, в който е ясна конфигурацията на трасето, всичко ще бъде направено и ще бъде вложено в симулаторите. Така, сега няколко технически въпроса. Първи от тях е на Ангел Колев, който се интересува от това
с какво масло карат болидите, какъв вискозитетен индекс има той, 10W50, 60, 20W50 и така нататък. Значи, онова, което имам като информация е, че карат с 5W40. Това е вискозитетния им индекс, че естествено говорим за напълно синтетични, 100% синтетични масла. Има известни разлики на различните писти, но като цяло това е така, типа масло, който се използва от всички в хода на състезанията от формулата. На времето имаше опити да се направи така, че с едно и също масло да се охлажда и скоростната кутия и двигателя. Имаше много интересни различни други разработки. Сега нещата са малко по-различни. Следващия въпрос на Ангел Колев е за изпускателните системи, тръби, колектори, дали ги правят самите отбори или имат доставчици от типа на Ремус и Локър и така натам. Значи, ауспуховите системи се правят от самите отбори, като е много интересен занаят произвеждането на ауспусите във формулата. Аз изпълням едно мое посещение в Уилямс преди много-много години и там ме запознаха с един от хората, които правеха ауспусите на Уилямс, човек с 30 годишна практика, само в това да прави ауспухови тръби на ръка, всичко е... Един по един колекторите излизаха от неговите ръце. Много тънък занаят, много интересен занаят с така големи традиции във формулата. Не се използват в това отношение специално готови решения. Всеки автомобил във всяко състезание дори има различни ауспухови тръби, които се правят от такива възрастни хора, като един от следващите въпроси е свързан с кланда ефекта и картите за управление на двигателите. Мартин Владимиров ме пита за това какво представлява кланда ефекта. Кланда ефекта, най-общо казано, е ефекта, при който флуидите следват формата на предмет, към който преминават, в близост до който преминават. Най-хубавия пример за това да види човек какво представлява кланда ефект е с лъжица, която я поставя под течаща вода и вижда как водата просто продължава, движейки се през лъжицата, своето движение, водено от формата на лъжицата. Кланда ефекта е един от ефектите, които се използват в модерната Формула 1 за насочване на изгорелите газове, така че те да увлекат около себе си и да затварят в огромна степен пространството между задните гуми при дифузиора, като отделят турбуленцията от гумите от флуида, който тече под, който се движи под пода на автомобила, така той се ускорява, а ускорявайки се му пада налягането. Това са така най-важните елементи в тази наука. Естествено, нивото, на което може да се разглежда процес, е много, много по-високо. Следващия въпрос на Мартин Владимиров е какво представляват картите за управление на двигателите. Мисля, че и за това доста сме говорили. Картите за управление на двигателите са всъщност електронните програми и подпрограми, които управляват тяхната работа. Момента на впръскване, момента на запалване, богатството на сместа в един или в друг етап от състезанието и те се сменят точно тези параметри, респективно картите, които управляват двигателите, с тези големи бутони върху воланите, за които сме писали подробно и в нашето списание, с колко степени са на различните писти се залагат различни пакети, различни набори от карти, с които се управляват двигателите. И последният въпрос е на Даниел Димов, който е за симулаторите и който пита дали могат да бъдат полезни симулаторите или видеоигрите на пилотите и до каква степен може ли, нали, един обикновен човек да достигне тези нива. Много са полезни
игрите и симулаторите в съвременната Формула 1 даже са с решаващо значение, бих казал. Връщам се пак към един от последните ни голове, едно изказване на Педро де ла Роса, което много силно ме впечатли. Той каза, че симулатора на Ферари изостава с 6 години от този на Макларан и това е една от причините за изоставането на Ферари като технология и като развитие в последните години. Просто симулаторите във формулите, в екипите от Формула 1 са на много по-високо ниво от нормалните симулатори, от тези, с които голяма част и от децата се забавляват. Просто има кокпит, движение и всичко останало, но технологията е много близка, а човек, който иска да навлезе наистина в света на Формула 1 с тези игри го прави по един великолепен начин, защото там има настройки, има избор на различни типове стратегия, дори в самите състезания. Всичко е много близко до реалността. Пилотите учат пистите, използвайки подобни игри, защото конфигурациите им са взети от Sony, директно от телеметрията на Формула 1. Всичко е действително близко. Сега, винаги има разлика. Кими Райконен, нали, като пилот от по-старата генерация, казва, аз не мога да приема, че това би могло много-много да ми помогне, но младите състезатели, примерно един Валтери Ботас, който беше, доколкото си спомням, един от шампионите в тези игри електронните преди години, използват много широко тази технология и тя им дава много, много добри резултати. Тук Даниел Димов дава и един линк към една нова игра, която също би могла да бъде интересна и полезна. Като цяло, Формула 1, съвременната Формула 1 е пряко свързана с всички тези технологии и този, който изостава в нея, какъвто е случая с Ферари, изостава като цяло, защото Ферари имаха най-големите си успехи в годините на емпиричните тестове на пистата, които вече не съществуват. И едно от многото други обяснения, които има за това, че те толкова години вече не могат да направят своя автомобил най-добрия, е свързано именно с изоставането в тази технология. Сега, до кога това изоставане ще бъде факт, предстои да видим, още вероятно следващата година нещата могат да се променят. Така, благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно, надявам се, скоро, стига да има достатъчно ваши въпроси.